Здравейте, момци! Запътил съм се към язовир Батак, където ще се проведе утре сутрин на Каяк Фест 2023. За разлика от миналата година, този път е малко по-рано през септември. Надявам се и времето да не е студено от миналата година, защото сутринта преди състезанието имахме скреж по каяците. Този път май ще е по-малко време. Надявам се, за разлика от предходната година, този път да реализирам риби и да се представя по-добре. Не съм си взимал хотел, директно ще се спия в колата на брега на езерото. Така че предполагам, че и покрай бивака и огъня тази вечер ще е забава. Гледайте видеото до края, за да разберете как ще се развие. Момчета, още веднъж искам да ви благодаря, че всички сте тук и тази година ще успеем да проведем събитието. Мисля, че миналата година бяхме 24, тази година 23. До година се надявам поне 30. Айде. Друго да ви кажа, парите, които събрахме от таксите ви, ще отидат за язовира, както знаете. И това е в общото. Да даваш старт. Да, който калкански е целен. Почнахме да се подготвяме вече за вода. Събират се вече и каяци, хора, които пристигат без да са нощували тук. Надявам се да се събереме дори повече от миналата година. Ето и отзаде момчетата на бивака, на по кафе. И след това влизаме на вода и почва старта. Вече сме на вода. Чакаме да дадат времето за старта. На мен плана ми е да пресека язовира и да се опитам да се измъкна от флотилията с каяци, за да мога да има малко повече спокойствие на търсенето на костур. Хайде, стартираме. Тук под нас няма, между другото. Да, поизчезнах, аз отдай като минах направо. Някакъв пасаж си минал, най-вероятно. Имаше много бях, който на озера. Най-рано ще да първа, Да си извада трактанта. Вече сме около 1 час на вода. За момента без риба. Има ужасно много костур на сонара, но са дребнички и почукванията са съвсем плахи, смисъл, дори не успя да се закачат. Но сега само един колега успя да извади едно костурче около 20-22-3 см. Сега реших да се преместя в централната част на язовира, на един от бреговете, които има нос. Има струпани лодки и тук едни рибари местни ме посъветваха, че там е подходящо и за щука, така че имам около 1 км до там. Междувременно използвам времето да закуся и се надявам там да излезе нещо. Ще си поиграя още около половин час с костурите, ако и там няма активност, се прехвърлям на щука и сом. Забелязах, че доста от останалите състезатели са избрали така наречен монтаж от водной подводок, но на мен нещо не ми допада този тип риболов, тъй като този павадок
е доста пасивен. В смисъл може и да не усетиш кълването, въпреки че има повече кълванета. Все пак избрах класически монтаж с джиг глава. Основно залагам на фиш единица. Пробвах и на тейлспинера, но никакъв интерес. Така, хванахме едно штукче. Това вече не знам дали има 35 см. Ще си поиграем малко с него. Да го откачиме правилно. Така. И сега идва ред на меренето. Дано да има 35. Едва ли. Няма, но все пак ще го снимаме. За доказателство, че сме хванали штука. Така, хубавото е, че тук има штуки, което ми дава надежда, че може и да хванем от по-голяма. Иначе това, на което работи, е Dead Float, тъй като тук има много трева. Dead Float не потъва. Плитко газеще. И ще се мъчиме с него да намерим малко по-едра. Още една изненада на фиш двойка, малък костур. Ако е над 15 см, ще го снимаме. Идеално. Костурчето беше около 17-18 см, така че вписва се. Значи за момент имаме два костура и една маломерна штука, което не е много, но е по-добре от миналата година. Пред мен има друг пасаж отляво, който изглеждат малко по-едри. Да, може и да излъжем някой по-едър, само дано да не се откачи. Добре се дърпа. Така. По-едри е силно казано, но поне не е минимума на 15, да се чуда дали ще влезе в рамките. Как го е захапал. Ще се наложи малко хирургическа интервенция, за да не го нараниме. Така. И същата процедура отново. Миран. Не. Не можеш да бягаш. Още не.
Така, костурите ги направихме. 3, мисля, че имам 2 по 21, 17, което е окей. Не е много, ама пак имаме 3 риби, които са в рамките на точките. И сега остава ми около по-малко от час. Но ще се опитам да изложа щуки. Почвам само единствено за щуки да мятам. Като тук отляво на мене има едно така доста голямо пространство с водна леща, което ще се опитам с Dead Float така да мина над него. Както преди малко отхванах онази мъничката щука. Може пък да имам късмет тук да има по-голяма. Ако не стане, ще отида в онзи нос, който е срещу мене, откъдето сутринта започнахме. И ще тръгна към горната част на язовира. Като там ще се опитвам по брега на клатушка, на воблер, на каквото ми дойде на акъла, за да излъжа някоя щука. А най-вероятно ще се опитам и с примамките, с които миналата година Стефан спечели с тейлспинъра. Може пък да са късметлийски за този язовир. Не знам как е при другите момчета, ако някой е хванал сом или бяла риба, борбата ще е приключила. Тъй като при всички положения там вече говорим за размери над метър, комбинирано с костури. Най-вероятно точките ще са над 100. Аз предприех малко по-различна стратегия. Отделих се от групата и отидох на един нос, който е така доста отдалечен от мястото за пускане. Като идеята ми беше да се опитам да търся места, където не са пресирани или поне около мене да няма други състезатели, но пък имаше други лодки, което малко обезмисли този дълъг рън, но все пак реализирахме някакви риби. Това, което ще направя сега е да сменя Dead Float с един по-голям силикон, на който ще се опитам да намеря или по-голяма щука, или сомче. А от подаръците на Fishing Zone, които раздават на всички участници, не съм сигурен дали този новия 2,5 размер идва така, но при мен е без кук. Или съм изтеглил късата клечка и съм хванал силикон, който фабрично е дошъл без кука, или просто са предвидени да идват така. Като изляза после, ще питам Танер да видим. Ето на това ще заложа Cannibal Shot. Поедър силикон с допълнителна тройна тука, която съм монтирал на коремчето. Останахме с трите костура, вече излязах и сега следва награждаването и да видим кой ще вземе първо, второ и трето място. Здравейте! Здравейте! Малко сценична треска. Отдавна не сме се виждали. Да. Искам да благодаря на всички. Искам да благодаря на всички участници, че успяхте да дойдете и за поредна година да вземете участие в Каяк феста, който се организира за 4-та година подред. А ние като сдружение организираме състезания вече 5-та година, правим един малък юбилей и без вас нямаше да успяваме да работим така добре по язовира, защото тези състезания така ни дават една стабилност в работата по язовира, основно в антибраконьерската дейност. Дават ни възможност да правим зарибявания, да закупуваме техника, без която такъв голям язовир не може да се покрива.
Fishing Zone вече трета година ни подкрепят с такива събития и всяка година стават все по-голями и ние се радваме, че все пак наличието на рибен ресурс в язовира лека по лека започва да тръгва нагоре, което е бавен процес. И тази годишни наградните фондове, в смисъл събраните средства от тази годишните мероприятия ще бъдат използвани изцяло за зарибяване на язовир Батак, като целта ни е да намерим достатъчно количество бели риби, които липсват. И като цяло още един път благодаря на всички. Танер. Аз какво да кажа, аз съм много благодарен, че участвате и сте тук и подкрепяте цялото нещо. Това за нас е много важно, защото ние без вас нищо не можем да направим. Така че благодаря ви още веднъж от мое име и от името на целия ни екип. Това е което мога да кажа аз. Каквото можем, ще продължим да правим и за бъдеще. И ще разчитаме на вашата подкрепа, защото иначе няма как да стане. Ей, да преминем към по-интересните. Стига глупости. Сега да поканя Айдън Максут младши, който се класира на 4-то място. Браво! Браво, бе! Ела тук е, тениски. Айде, ела тук до мене. Купа ще ти пратя, а пък с баща ще изберете една валица по твой избор, награда за теб. Браво! Браво! Аз какво искаш? Златен си. Значи, до сега не бях виждал толкова дребен с каяка, но нещата се получават. Баща ти като те наставлява, всичко става. Утре ще дойдеш? Така, така те искам. Така, неговите точки няма да ви ги съобщавам. Някъде около 110 може би са, не съм сигурен. Браво! Още веднъж браво за Айдън Максут младши. Този път мисля, че така изключително по-добър риболов от всяка предна година беше. Всички падаха риби или по-скоро повече хора ми изпратиха снимки. Може би това е разликата. Повече риби се понаха. Масово костурите са 22-3-5 см, май почти няма 25-6. За съжаление, най-голямата штука 60 см. Пак е добре. Тази година е за Бисер. Бисер Рапчин! Утре? Утре пак. Аз ще отворен, бе. Отворен, бе. 300 лева ваучер при нас. Да напълниш купата. Аз си знаех. 152 точки има Бисер и мисля, че са 2 штуки и 3 костура. 3 штуки и 3 костура. Кога ги направи две, да става? Едната не ти я броих. Да знаеш, едната не ти я броих.